Властите в Германия няма да получат 200 000 маски, защото те са били конфискувани в Банкок и са изпратени в Съединените Американски щати. Това съобщават германски медии с позоваване на представителят на сенатора на Берлин по вътрешните работи Андреас Гайзел. Ние разглеждаме това като акт на съвременно пиратство. Така не се постъпва с партньори по Трансатлантическия съюз, заяви Гайзел. Призоваваме федералното правителство да посочи на Съединените щати необходимостта да спазва международните правила, е заявил той. Маските са били поръчани за Берлинската полиция на американска фирма и са били произведени в Китай. В Банкок те е трябвало да бъдат натоварени на самолет и изпратени в Германия, но са били изпратени в Съединените американски щати. Във Франция политиците също обвиняват Вашингтон в отклоняване на доставки на защитни маски. Телевизия Алфа пита: Да очакваме ли скоро разпадане на фалшивите съюзи?